Какво допълнително ви дава постоянния статут на уседналост? Едно видео от имиграционният съветник Атанас Чиков. Какво значи постоянен статут? Постоянен статут, settled статут, ERL, Indefinite Leave to Remain. Това са различни наименования на правото на човек да живее постоянно в Великобритания чрез схемата за статут на уседналост EUSS. Това всъщност не е документ, а онлайн потвърждение, че лицето, което го притежава, няма ограничения за престой в Великобритания, както и че този човек има право да работи, учи и ползва помощи, също като британците на острова. Това право се получава, ако гражданин на Европейския съюз и член на семейството му е живял на острова поне 6 месеца на година за период от 5 години. Има и случаи и изключения, при които постоянен статут може да се получи и на третата година. Права и преимущества ви дава постоянния статут в сравнение с временния статут. Първо, нямате ограничения колко време може да живеете в Великобритания. При временния статут срокът на пребиваване е за 5 години. Второ, имате право да станете британски гражданин и получите британски паспорт, като докажете 5 години законен престой. Трето, постоянният статут ви дава право да отсъствате до 5 години в Великобритания, без да го загубите. Ако сте с временния статут и отсъствате повече от 2 години, го загубвате. А ако отсъствате повече от 6 месеца, може да загубите правото да получите по-късно постоянен статут за уседналост. Четвърто, ако ви се родите в Великобритания, когато вече имате постоянен статут, то получава автоматично право на британски паспорт. 5. Ако кандидатствате за присъединяване на те към статута ви, то ще получи постоянен статут независимо дали е Великобритания и колко време той е живяло, стига да е под 21 години. 6. Ако ще се кандидатства за виза да присъедините роднини, вие притежавайки постоянен статут имате по-големи права. 7. Имате пълни права на социални помощи и надбавки, ако не сте имали големи отсъствия. Временният статут сам по себе си не ви дава право на помощи. Трябва да са изпълнени други условия. 8. Имате право на студентско финансиране и заем за издръжка, Maintenance Loan. При временния статут този заем се взима само в някои изключения. 9. Ако кандидатствате за ипотека или заем, постоянният статут е плюс. 10. Когато кандидатствате за работа или се наложи да доказвате имиграционен статут пред фирма или институция в кралството, хората гледат с по-добро око на вас по няколко причини, ако имате постоянен статут. Първо, знаят, че сте поне от 5 години тук. Второ, знаят, че нямате ограничения за престоя си в Великобритания. Към момента януари 2024, за да получите постоянен институт, трябва да кандидатствате за него. От правителството обявиха, че предвиждат някои притежатели на временен институт автоматично да могат да получат постоянен институт. Когато това се случи, то няма да се отнася за всички кандидати. Предвижда се системата да започне да сменя статута от временен на постоянен институт не когато направите 5 години престой, а 5 години след като сте получили временния си статут или когато системата отчете, че сте работили на острова в продължение на 5 години. Важното е да помним, че това е проект и не се знае кога ще се веде. Ако може да получите постоянен статут сега, не е нужно да чакате да се случи това нещо в бъдеще, когато променят системата. Може да го направите още сега и да започнете да се възползвате от преимуществата на постоянния статут. Ако желаете да ви съдействаме, може да се свържете с нас на данните, които виждате на екрана.